Готови сме. Хайде да направим един анбоксинг заедно. За първи път правя такъв тип съдържание, но когато гледам такъв тип видеа, супер са ми интересни. Особено когато хората са си поръчали някакви много готини работи и си мисля, че ще е много полезно и ще започна и аз да го правя. Сега мисля един кашон да го оставя долу и по един да ги отваряме. Така, започвам с този. Да, и докато го отварям, така малко ще си поразсъждавам. Освен, че когато гледам пратките, отварянето на пратките на други хора, освен, че ми е интересно, вярвам, че и на вас сега ще ми е интересно, също друго нещо, което ме потикне да започна да записвам такъв тип видеа. Съмнявайте за шума. Защото по този начин ще мога да ви показвам какви продукти използваме вкъщи. Мисля, че ще е много полезно. Защото в моя канал ще видите стари видеа, които са на тема здраве, грижа за здравето и супер полезни видеа и информация на тая тема. Така че, ако искате, отидете на видеята в профила, разгледайте ги, може да си откриете нещо полезно за вас и не забравяйте да ми оставите коментар под някое видео, ако е било полезно или пък имате някакъв въпрос, ще се радвам да отговоря. Да, замислих си, че ще е още по-полезно, когато споделям и по принцип какво вкъщи използваме като продукти, какво пазаруваме, откъде. Едно е да говориш за по-здравословен начин на живот, да даваш интересни и полезни съвети, трикове, хакчета и така нататък, но друго е и да го показваш. А пък според мен много ключово и говорещо е това човек какви продукти използва, за това наистина дали успява да води някакъв вид здравословен начин на живот. Спирам, че много се отклоних. Отварям първия кашон. Между другото, ако съпруга ми гледа това видео, да го затвори веднага, защото ще ме убие. Да, сега ще видите защо. Всъщност, защото съм си поръчала едни нещица, които може би той няма да може да усети колко биха ми били полезни в още по-доброто изграждане на здравословните навици, особено хранителните. Така, това е първото нещо. Даже между другото, тук този кашон може и да пречи. Къде да сложа? Тук може би отдолу ще го сложа. Така, това е първото нещо, само да видим дали е цяло. Направих си тази поръчка. Сега вече може би ме разбирате защо мъжа ми не трябва да гледа тези видеа. Да, поръчала съм си бурканчета и съдове за съхранение. И сега ще обясня защо. Тъй като този е много готин, между другото. Само да погледна дали пише... Да, буркан за съхранение, така с бамбуков капак. Този е литър и половина. Супер, много добре. Здрав е, между другото. Добре са го опаковали. Мисля, че всичко му е наред. Да, супер е. Много е добре. Готиното е, че тук е с широк отвор, който ще позволява супер лесно почистване. Дори да не го мия в съдомяната на ръка, ще е супер удобно. Каква е идеята на тези съдове? Сега ще ви покажа всичко и ще ви разказвам, докато ги отварям. Така да видим тук какво има. Идеята ми е, че ще мога, благодарение на тях, да си приготвям, примерно, края на седмицата, да речем събота неделя, да си отделям един ден, ето вижте го и следващия, супер е, много ми харесва. Този е 3 литра, уникален е. Ще мога да си приготвям, и то по-скоро не приготвяме, да си правя заготовки за храненето ми през следващите примерно няколко дни. И тук нямам предвид, примерно, да готвя храна и да оставям за съхранение няколко дни. Не мисля, че това е много оптимален вариант от чисто здравословна гледна точка, защото ако храната минава топлинна обработка, е най-добре да си я консумираш възможно най-скоро,
Така че тук не съм много сигурна за готвена храна, дали това ще го прилагам. По-скоро не. Всъщност идеята ми е, тъй като се старая да консумираме доста свежи, пресни, сезонни храни, ще ми е много полезно да си измивам предварително, примерно спанак, репички, там всичко, което искам да си включа в салатите, лук и така нататък и така нататък. Си според сезона какви зеленчуци се използват. Предварително да си ги измивам, да си ги подготвям. Ако има нещо за накисване, предварително да си го накисна. И така, и след това всяко нещо да си го слагам в бурканче за съхранение, или идеите са ми две и може би всеки път според зависи ще правя различно нещо. Едната ми идея е направо директно понякога да си правя примерно от един тип салата, да си правя направо директно салатата да си я измивам и да си я нарежа. Продуктите, всичко да ми е готово, без да овкусявам. Всичко си нареждам в буркана и директно си прибирам в хладилника, като така по този начин ще оптимизирам много времето, т.е. отделям си примерно час и половина-два за миене, за приготвяне и за рязане. Слагам си ги по бурканите и примерно ще си направя салатки за 2-3 дни. Не за цяла седмица в никакъв случай, защото въпреки всичко искам максимално да са свежи салатите, които консумирам. Така че 2-3 дни, не повече. И т.е. това ще е много готино, защото ще мога 2 пъти в седмицата да си го правя, което ще е супер. Когато реша, че искам да хапвам салатка, просто взимам бурканчето, изсипвам го в чиниката, то е готово. Овкусявам си го с определен дресинг или както искам и съм готова. Така, сега друго я да видим какво има. Продължавам да отварям. И друго, какво ви казах? Тук ще падне голямо обработване. Да, така е, който няма опит с такъв тип видеа. Нищо. Продължавам. Да, освен салатките така готови, друго, което ще правя е, примерно, ако искам, сега има пресен спанак, например, ще си измивам голямо количество пресен спанак и ще си го слагам, примерно, в този големия буркан. Той ще ми е готов, измит и просто, когато ми потрябва, дали ще е за някоя супичка спаначена, дали ще е за салата, той ми е готов и аз просто сам трябва да го нарежа, да го използвам в ястието. Това мега много ще спестява време в деня и изобщо за приготвянето на храната. Така че и това също ще правя. Отварям другия кашон. Тук има повече неща. Така. Следвам кашона долу да не ми пречи. По принцип мъжете не оценяват този тип инвестиции, защото това си е направо инвестиция според мен. Но е така, защото по принцип в общия случай те не се грижат за ежедневно за приготвянето на храна. Не мога да отръка, наистина моят съпруг доста често прави някакви неща в кухнята. Раздвихре се, обаче основно човека, който се грижи за храната вкъщи съм аз. Така че да скипне това видео. Няма да ме разбере. Сега да видим, тук много хубаво опаковано, за което поздравления. Между другото, може би в коментарите ще ме питате къде съм ги поръчала, защото наистина са хубави. Обаче ще ви изложа сега, ще погледна на кашона, какво пише на предварителницата. Защото много в интерес на истината, преди да ги поръчам, гледах супер много сайтове и вече се обърках откъде ги поръчах. Накрая се спрях на един сайт, който ми изглеждаше най-читав и не съм избъркала, мисля, че. Добре, това също е много готино съче. Много ми харесва. С силиконов капак и е супер. Някакъв такъв среден вариант е. И е доста добро. Сега само да видя предварителницата. Не пише. По-скоро пише името на фирмата. Не на фирмата, но на
човека, на който е фирмата, но да, ако ви е интересно, пишете ми в коментарите и ще се опитам да намеря в имейла си сайта, откъдето ги поръчах, да ви пусна линк в коментарите. Тъй като, между другото, само още нещо, което е много важно при този тип съдържание и видеа. Много важно е да ви кажа, че аз не се занимавам с това. Да, това е същото, между другото, тези двечки си поръчах. Така да е. Видеята просто, които гледате при мен, не са спонсорирани. И всичко това, което ще видите тепърво в тези тип видеа анбоксинг, са неща, които просто аз използвам. Този е много готин. Супер. Много е голям, не знам дали виждате. На предните с бамбука пишеше точно колко са. Този мисля, че беше 2 литра. И е с метална капачка. Пак е с широк отвор. Всичките гледах да са с широки отвори, за да мога да си ги ми поддържам по-добре. Супер! Това за салата също е прекрасно. Много съм доволна, честно. Супер и качество. И до момента наистина нещата са супер. И това са последните две неща. Те са ми същи. Направо няма търпение да си ги измия и да започна да си правя meal prep. Сега много модерно с тея meal prep видеа, т.е. приготвяне на храна. Много е готин и този. Вижте някакъв такъв различен. Супер е. Айде де, поставя тук. Ето. Това е така. Супер. Да, те са много модерни сега този тип видеа, обаче има защо. Не е просто тренд според мен. Има много голям смисъл наистина в това, защото така човек не изпитва стреса от това какво сега да приготвя. Не съм се подготвил, не съм си купил нещата, които са ми необходими и така в последния момент и накрая си казваш, майната му, то аз умирам вече от глад, какво да го мисля повече и грабваш една филия, мажеш с нещо и ядеш. Така че в интерес на истината това е супер, защото благодарение на тези неща, тези бурканчета, ще можеш спокойно да си направиш примерно 2 пъти в седмицата, да си го изградиш като навик в неделя или в сряда, да сядаш, да си разписваш твоето лично меню и менюто за семейството, ако се различава, разбира се, ако не цялото меню да е общо. Разписваш си менюто не за седмицата, ами следващите примерно 3 дни. Съответно отиваш, правиш си пазара, подготвяш си ги, измиваш си ги, каквото трябва да се прави и си готов и нямаш оправдание. И след това сутринта, като се събудиш, няма да го има това чудене и другото, което е, няма да се чувстваш психически натоварен и зле. И след това, когато посегнеш към храна, която не е здравословна, всички знаем как се чувстваме, нали? Особено ако сме си казали, че ще се храним както трябва. Та така, много е полезно това, наистина, това според мен е game changing. Да, тук нататък очаквайте, освен на сега отварянето на тази пратка, очаквайте да ви споделя видеа точно на тази тема. Създавам менюто за 3 дни напред. След това откъде пазарувам, в смисъл как си набавям продуктите и след това как си ги почиствам и как си ги приготвям. Така че, надявам се да ви е интересно това. Ето го и другото бурканче същото е. И да, не знам дали се хващат в кадър всички, и така ще ги направя. Вижте ги, много са авторски, много са кефа, супер съм щастлива и съм много хепи от моя пазар. Да, това беше от мен.